Здравейте, ние сме The Random Guys и днес, както обещах в предишния клип, ще снимаме клип на Hearthstone. Тук малко да бия Марти. Марти няма много опит в тази игра, но аз имам малко повече от него. И той тук ще направи тесте набързо. Супер. И да. Сега е моят ход. Нямам много какво да направя. Да видим ти какво ще направиш. Running Collections. Аркадия, защото ли ми използва? Също. И днес ще играем 3 игри, Best of 3. Нали, който направи 2 игри, победи 2 игри, то ще печелим. Поеми. Защо? Това беше, окей, да. Си жертваш Марука ли? Омага. Сега нещо какво направиш? Какво беше това? Ами да си умен, може би. Тъпата игра, ела. Давай са. Кой е това чудо? Ами, той чудо получава по 2 атака и едно кръв, когато приятелски бист умре. Така че оправи се с него. Ако имаш Fireball, те препоръчвам преди да си понесъл много демидж да го използваш. Не, аз не знам, нямам ни... Това не знам какво представлява. Ама гале! Супер ко. Супер, коя умирай там. Бах, ми чест тега. Добре. Окей. Ох, как я загуби тази игра, гледаш? Riot Games. Бам. Чардж, 2, 5, добре. Ама, ефектът е важен. Какъв му е ефекта? Прощи го. А? Прощи го да? Сега ще го прочета. Унищожава 2 точки от моя. Не унищожава нищо. Всички други чудовища, които призова имат чардж, в смисъл бистове. Докато не го унищожиш. Така че късмет. Това беше тъпо, защо го призова? Нямаше ли какво друго да сложиш? Не. Добре. Окей. Мене ми пречи. Ти си приятелю. Добре. Как да го направя това? Не знам. Добре. Кой е секрето е? Го направя? Нищо не закрит. Ама гае. Ти има чарша, не знаеш, че мога ме откуша го искаш. Знам. Ма няма ме откушаш, ме откушаш. Рева майка ти пъка така на... Какво? Трябва да откувам там. Да. Майка, дева. Окей. Ами бих казал, че ти току-що pretty much, както се казва, загуби малко. Скоро следващата игра, когато ще цъкнем, няма да е с Хънтър. Ти си избери там, който си искаш. Ако искаш много тесте си направи. Не е хубаво, че фокусираш мен, защото тъй много бързо ще бия. Защото ти ми махаш чудовищата от това, от полето.
Ама га ти има фаерболи, бе. Умира, бе. Чокър. Па легендарна карта ли може? Легендарни карти нямам. Ще мога да призвам това? Ми да призвам един също. Значи бих направил така, така. Ти си приятел. Таунта, може би. Стига, бе! Нямам това. Чакай. Няма смисъл да ми фризваш, ти, нали знаеш? Между другото, знаеш какво? Не съм искаш, знаеш, бам, чупим скоро. Къде бо? Ти си. Трябва ми още 600 да стиш му си крафнали Рагнарос или Кинг Кръш. Риото, какви сте опе карти, бе? Макар че на следващия ход да ти ги унищожавам. Риото, бе! Вишко. Ти ти унищожа дамното куче, де има стреля, молеца. Няма да стрелям. Виж го сега. Не, няма да стрелям, че е малко. Знаеш кой иначе направя, аз пак ще бием. Значи така, така. Айде, поеми Марти. Арканен шот. Арканен шот ти да си Минава бие. и 5 путката. Хуай сега, аз ще вземем друг клас, но пак ще играем. Аз имам само два класа, Warlock и Hunter. Не, аз няма игра това нещо такова. Я анвейтни пак. Добре. Чакай. Ще играя нещо по-различно. Добре. Искам друго да играя. Как мога да се сменя това? На си наляво, виждаш къде пише Custom Dex? Нещо стана, не. Ето. Готов съм. Не бе. Край. Пуснах сам да играя. Ти си пусна да играеш сам. С тебе ли? Да, с мен. Това ли си? Жалкар. Тая игра ми мога да си играя сам. Сега защо играеш с Hunter? Що? Идем слаб си. Окей. Бах ти, това е. Добри карти ми се паднаха. На мене. Ти да не си махаш тя, които са повече, да кажем от 3 мана или такива? Не. Що? Трябва да ги махаш, защото няма смисъл да стоят от тебе. Казвам, че имаш някакво 5 мана, брат, няма смисъл първи ход да го имаш. Не, имаме едно 5 мана. Няма смисъл да според мен да го имаш. Първи ход на както и да е. Така. Warlock най-добрия клас, да си биеш сам демидж, може би. Кое е това? Warlock, кой? Моя. Дай ти си. Мисля. Мислиш. Какво мислиш? Кое да се избера? Ето това. Добре. Няма ми за страна, хубаво. Що не е тако? Да. Да. Окей, явно ще направи така. Ще направи така, ще направи така, ще направя... така. Ще направи така, ти си мачи. Джи. Какво? Какво направи? Не мога да си призова карта. Аз си казах, в начало трябва да си махаш тези карти, които не са... Добре, що не си изпълнил Hero Spell? Прости не. Кода. Защо не си изпълнил Hero Spell?
Питам се нещо. Хубаво да е, ай, прави там 7 добивичи. Пак яка карта. Таунт. Таунт, ама... Няма ти много полезен. И тук дори няма таунт. Значи, какво ще направим? Ще пробвам да те бия. Направя така. Е така може би. Е така може би. Е така може би. И знаеш какво? Ще направим е така. Ох, колко сме добри. И правим е така. Явно аз съм победителят в двете игри, нали? Педерас. Благодаря, че гледахте този клип, как бия Марти. Нищо, той ще натрупа опит в тази игра. Някакво да... Да, ще изстреля се след малко. Нищо, ще се добавиш, ако продължаваш да играеш. Ако искате да гледате още от нашите клипове, може да се сабскрайбнете за нас, да лайкнете клипа, едно коментар, че няма да е лошо. Благодаря, че гледахте клипа. Довиждане. Довиждане.